Здравейте! Днес ще направим една много лесна рецепта за свински пържоли с соев сос, горчица и мед. Като ще тестваме една теория дали с газираната вода пържолите стават по-крехки. Сложете пържолите в дълбок съд и покрийте с газирана вода. Оставяме така за около час време. Докато чакаме процеса по укрехкотяване на пържолите да мине, смесваме мед, соев сос и горчица. Час време по-късно нашите пържоли вече са готови. Изцеждаме водата, поливаме с маринадата, разбъркваме и оставяме да преседят поне 1 час. Ако са само 1 час, може на топло, ако е повече, по-добре в хладилник. Преместете маринованите пържоли в тава, заедно с част от маринатата. Сложете 3 скилитки чесън за аромат. Печете в предварително загрята на 200 градуса в 20 минути по-късно трябва да изглеждат пържолите така. Имайте предвид, че сока, който виждате, е течно злато. Не го изхвърляйте. Да видим сега какъв е ефектът от пържолата. Изглежда доста крехка, доста лесно се разряза. 10 минути.